Пари, всеки ги иска, но не всеки знае как да ги изкара. Но за това е днешното видео. Затова в днешното видео ще говорим за най-добрия хъсъл за 2024-2023. И това е реселинг. Какво е реселинг, ще се питате. Ето какво е. Реселинг е да взимате продукт, реплика или някой от дадената фабрика, от която закупувате. След това продавате този продукт като истински. Ако ме питате дали законен, горе-долу да, горе-долу не, зависи от обстоятелствата. Ако взимате реплики и ги продавате като реплики, тогава си е в границата на законното. Но ако ги продавате като истински, тогава вече навлиза в границата на нелегалното. Но ако сте гледали едно от миналите ми видеа, както казах, като ги продавате като реплики, няма да ви пишат толкова хора и съответно няма да имате толкова продажби и почти никакъв профит. Как да започнете реселинг? Реселинг се започва адски лесно. Трябва ви първо вендор-продавач. След това да си изберете вашия продукт. Не е задължително да са AirPods, някаква електроника. Този продукт трябва ви да си го изберете според вашите вкусове. Примерно, ако разбирате повече от обувки, вземете обувки. Ако разбирате повече от електроника, вземете електроника. Сетихте се на къде бия. Ако не може да си намерите вендор или ви трябва вендор, да ми влизате в Telegram групата и да ми пишете налично в Instagram. Ще си оставя и двата профила в Instagram и групата долу в описанието. Също така продавам генератора за касови бележки и касови бележки на PDF файлове. Ако лично питате мен, по-добре на PDF файл, защото така имате хартиен документ и така защото се изгражда по-голямо доверие между вас и клиентът. Според мен е най-добре да се ресела в OLX и Bazaar.bg. И за много по-добри резултати пуснете обявата. В OLX понякога има намаление на определени графи и примерно вие продавате обувки и има намаление за бустването на графа обувки. И бустването за един месец е 27 лева и с това намаление ще е около 9-10 лева. И последното нещо, което трябва да знаете за реселинга, евентуално ако искат да ви върнат пратка. Примерно сте пратили обувки, вашия клиент е разбрал, че са дубликати, ще иска да ви ги прати обратно и съответно да му се върнат парите. Но в тази ситуация вие определяте нещата, защото вие вече сте взели парите от дадената куриерска фирма, в него е вашия продукт и той няма какво да направи. Просто когато си поискал парите обратно, вие сте продали дадения продукт за 150 лева и просто могат 20 до 40 лева по-малко, отколкото вие сте го пуснали. Така сте с 40 лева профит, също така сте си върнали продукта и можете пак да го продадете. Главно това е за реселинга, но има още някои тънкости, които ще обясня в друго видео. Ако сте стигнали до тук, благодаря, че сте изгледали цялото видео. Както ви казах в началото на видеото, ако се нуждаете от продавач, вендор или генератор за касови бележки и също така PDF файлове, да пишете ми в Instagram долу налично или в моята Telegram група. Това бях аз, Терсил Арго, това беше за днешното видео. Благодаря ви, че гледахте. Живи и здрави, чао чао.